Сега искаме да ви покажем нагледно след приключване на измиването и профилактиката на вътрешното тяло, какво се получава и какво е имало в климатика и какво са дишали хората в това помещение, след като сме приключили вече окончателно. Виждате отгоре вече климатика е почистен, отдолу, отвътре. И накрая, но не на последно място, може да видите тук какво се е съдържало. Това е горе-долу половината от мръсната вода, която ние сме изкарали от климатика. Затова искаме да наблегнем на това, че трябва да разчитате на професионалисти, а не да разчитате на пулверизатори и тем подобни обезмъслители. Ето виждате какво ние изкарахме от този климатик, така че това нагледно може да ви покаже какво дишате в момента и какви проблеми здравословни може да ви създаде един климатик, който имате във вашето помещение, ако този климатик не е чистен. Това е от нас.